Здравейте, скъпи зрители на Folklore TV, мили приятели! За мен е удоволствие да ви поздравя по случай настъпващите празници. Посрещам ви в уюта на своя дом, където всяка година по традиция за коледните и новогодишни празници се събираме заедно с цялото ми семейство, близки и приятели. Подготвяме заедно домашната трапеза, веселим се в компанията на червено ароматно вино и хубава фолклорна музика. И всички много се забавляваме с новият ни домашен любимец, с който ви желаем здраве, щастие, споделени мигове и много благоденствие в домовете ви. Специални поздрави и за екипът на Folklore TV. Желая им здраве и все така творческа активност. Хубави празници и до нови срещи!